В четвъртък, малко след 5 следобед, гледате Всеки следобед с мен, Криси. Продължаваме в следващите минути темата от преди новините. Дадохме ви ценни съвети за това как може да прекарате уикенда, да се включите и да направите нещо добро, засаждайки дръвче в близост до столицата. Сега ще разберем повече за играта с награди за най-малките. 100 на 100 добро. Така се казва. Така се казва играта. Да, всъщност причината е, че засаждането на дръвчета е само едната част от уравнението. Много бихме искали всъщност да доведем до една промяна, а именно промяна в мисленето. Промяна към по-добро, към по-зелено, по-екологично, по-пестящо природата поведение, тъй като в крайна сметка ние сме зависими на 100% от природата и от околната среда. И понеже вярваме, че мястото, където е най-подходящо да се прави промяна, е именно в подрастващите, тъй като много трудно бих научил майка ми и баща ми на нови навици или хората над определена възраст, но колкото по-млади са хората, толкова по-лесно е да формират правилни и добри за тях ценности. И в тази връзка винаги сме насърчавали участието на колкото се може повече млади хора и деца при залесяванията, които организираме и провеждаме. Подарявали сме на младежки организации, на общини в цялата страна и така нататък. Много искахме да направим нещо малко по-мащабно. И в тази връзка, заедно отново с нашите партньори от Югозападното държавно предприятие, стартирахме една игра, която е с така работно заглавие, което се утвърди 100 на 100 добро, в което подаряваме 10 000 дръвчета, разделени в 100 награди по 100, за 100 групи от деца, които биха могли да бъдат училища, класове, групи от детски градини, детски ясли. Имаме вече участници от домове за деца, лишени от родителски грижи, неформални детски групи, танцови състави. Единственото, което искаме, е да имат възможност повече деца, именно в случая може би към 10 000, а може би и повече, да усетят удоволствието от засаждане на дърво, да се докоснат до възможността да се запознаят с повече неща, свързани с дърветата, с природата, с опазването на околната среда, с важните за нашето съвремие и за тяхното бъдеще неща. Тоест целта ни е да оставим едни по-добри деца за планетата и една по-добра планета за децата. Прекрасно е това. Кои деца могат да се включат и по какъв начин? Как става кандидатстването? Всички деца от България могат да участват. Кандидатстването става на интернет страницата www.gorata.bg, където най-отгоре в дясно има меню, игра. Необходимо е да качат една снимка, която доста сме отворили темите. Може да бъде на тема техния клас, тяхната група, училище, родно място, природа, как си представят бъдещето, какво искат да променят и много други неща с подходящ текст, който текст да насърчи хората да гласуват. 100 най-добре представили се след гласуване участници ще получат по 100 подходящи за съответната територия дървета. Прекрасно. Благодаря ви много за това, че бяхте тук, за да разкажете за инициативите си и успех. Благодаря ви, успех.